Съпровождайте добре умирането, а не го предотвратявайте. Какво означава палиативен? Палиативните грижи се предоставят на неизлечимо болни хора, чието заболяване е в напреднал стадий. Качеството им на живот се влошава от симптоми като болка, задух, гадене и загуба на апетит. Скръбта и тревожността също могат да бъдат налице. Мобилни палиативни екипи, състоящи се от болногледачи и медицински персонал, могат да бъдат помолени да окажат подкрепа. Палиативните грижи не започват само в фазата на умиране. Тя може да бъде използвана и месеци преди това. Болката е често срещан симптом при тежко болни и умиращи хора. Болкоуспокояващите лекарства имат различен ефект в зависимост от начина на приложение. Затова е важно да следвате инструкциите. Ако човекът, за когото се грижите, се оплаква от болка, въпреки лекарствата, незабавно предайте това. По този начин терапията може да бъде коригирана бързо. Евентуалната зависимост не е от значение в тази фаза. Целта е да се намали болката колкото е възможно повече. Как може да се облегчи задухът? Недостигът на въздух е чувството, че не получавате достатъчно въздух. Чувството на задух често предизвиква страх от смъртта. Тревожността често се проявява като безпокойство. Понякога лекарят предписва кислород. Понякога дори това не носи облегчение. Не оставяйте човек с задух сам. Отворете прозореца. Субективно това помага. Повдигнете горната част на тялото. Опитайте се сами да запазите спокойствие и да направлявате бавното дишане с осъзнато издишване. Не искам да ям повече. Често срещано явление е, че хората не искат да ядат или да пият в последните етапи. Документирайте кога започва тази фаза. Не е необходимо да ги принуждавате да ядат и пият. Винаги обаче им предлагайте нещо и се опитвайте да увлажните устата им.